Здравейте, граждани! След това неприятно реми, което трябваше да сторят нашите, то не трябваше, но го сториха нашите момчета в гостуването на княжеството в матча от Шампионска лига, изиграна в сряда. Ремито с Монако, за което ще говори основно моят гост. Ние ще трябва да се обърнем отново към задълженията в Висшата лига, а именно гостуването на GTEC Community Stadium на Брентфорд, които всъщност трябва да посрещнат светосилите от град Манчестър в неделя, 5 октомври от 18:30 часа. И за това също безкрайно много е подготвен моя гост, който е не кой да е най-големият острието на ФК Дърварите Александър Георгиев, а.к.а. Сонко. Здравей, Соньо! Здрасти, благодаря ти за великолепно представяне. Чувствам се много поласкан, че отново получих покана да участвам в CityCast. И да, острието, мисля да влезна така директно пробивайки темата за Ман Сити и Монако. А, Относно този матч видяхме, бих казал, доста добри Ман Сити. Видяхме едни Сити, които доста доминират, владеят топката, такива каквито сме свикнали да ги гледаме. Въпросът е, имаше мал шанс там, просто Холанд вкара два страхотни гола. Едното беше много готин акробатичен прехвърлящ удар, другото беше гол с глава след центриране на Нико Райли. Двете бяха първото полувреме. Второто полувреме тогава беше явно реално най-голяма нация на Сити. Видяхме доста владение на топката. Бяха и даже просто така не се получи. Фолдън имаше шанс, Тиджани Райндерс имаше шанс с гредата и накрая тази неприятна случка с дуспата. Ерик Дайер излага Донарума и така 2 на 2 в края на матча с доста голяма доза напрежение между играчите на скамейките и самите полеви играчи свърши този матч. А, Не беше много приятен завършика. Бях доста разочарован аз лично, но има и такива моменти. Монако са свикнали да лъжат по принцип такива грандове. Нас не веднъж са ни го правили това нещо, така че да. Ами, то ти си бил разочарован, аз бях, може би, най-разочарован, защото въобще не можа да наблюдавам матча. Не бях вкъщи, бях на рожден ден, трябваше да се гледа от телефона и когато разбрах, че всъщност ще го излъчват по Войо, стана още по-тежко. Нямаш как да го гледа. Сега всички коментират тази дуспа, която всъщност така е не убедителната дуспа, която трябва да бъде всяка една такава. И Ерик Дайер, като една видна шпора, бивша, е направил достатъчно да прецака Ман Сити, но както каза Пепката, it is what it is. Една точка и това е положението. Това, което казваш ти, го потвърждават и доста други такива, които са гледали матча. Аз пак ще се повторя, че няма как да взема някаква страна компетентно мнение, понеже дори въобще не съм гледал. Но това каза, че доста така сме играли убедително, но както казват някои, липса на мал шанс и да спа последната минута по една точка за двата отбора и чао. Нищо не, така или иначе това беше вторият матч от Шампионска лига, който изиграха нашите момчета. Сега не е загуба. Хикс не е нещо притеснително. Видяхме миналата година какво се случва с плейофите, които дори не знам колко трябваше да достигнем и до тях, понеже бяхме в потресаваща форма, знаеш. Но тази година сякаш не би следвало въобще да се стига отново до такова плейофен двубой, който да реши дали Ман да продължи напред. Напротив, чувстваме се доста по-подготвени, доста вече започнаха да се обиграват тези нови имена, които бяха привлечени. Сега рано още за Шеркия се завърне, рано е и за Хусанов. Говори се, че
Ковачич евентуално може дори да вземе участие в този двубой в неделя. Най-вероятно няма да се случи, но пък е готов за да седне на пейката, което е страхотно нещо. Но я разкажи сега, както се казва, обсъдихме матча от Шампионска лига, който измина. Да, я видим сега какво са приготвили пчеличките за нашите момчета, понеже до изминалия сезон основната фигура, която държеше пчеличките на толкова високо ниво или с толкова добре подреден кошер, беше Томас Франк, който отиде в нашите приятели, в кавички, Тотнам. И сякаш и раздялата с Бемо, и раздялата с други ключови играчи от тяхна страна и в Нюкасъл, кой отиде? Пак едно бяло момче. Луиса отиде. Да, пак едно Да, бяло Луиса. момче, Йоан Виса. Така че те загубиха доста от опасните си жела, но има ли какво все още да предложи Брентфорд за противника, какъвто сега в случая се явява Ман Сити? Ами, Брентфорд сега имат в някои други лица, нали, звезди, които могат по някакъв начин да спънат и да изненадат Ман Сити, въпреки че да, както казахте, липсата на Бемо, липсата на Уиста, липсата даже бих казал на Кристиан Ньоргард също е видима. Мгм. Обаче сега пък те взеха една много ключова фигура от Борнемот, който всъщност в матча срещу Борнемот много ни промози и това е Данго Ватара. И също така почна да се изявява доста Игор Тяго, който наблюдавахме в нашата FBET лига. Сега, Той си е българин. м, Има български паспорт. да, реално е така, бразилец с български паспорт от Той има и страна тук в Уругвай. доста роднини тук в България, нали, бразилци други, но това е една друга тема. Да, да, мисля, че а, те са много тегав опонент като цяло и то на техен терен на мансите ще им е доста трудно. Особено ако не могат да се реализират всичките тези положения, които видяхме срещу Монако, а, тези гради въпросните. И ако Холанд не му е ден и не успее да направи и да му извадят някакво положение, за да може да реализира някакво попадение, може да бъдем доста неприятно изненадани и от Игор Тиаго и от като цяло от техните контратаки и това, което може да спъне Ман Сити, според мен е точно това. Контратаките на Брентфорд, които винаги са ни били проблем. Винаги. Така е, но пък тези контратаки бяха точно толкова смъртоносни, колкото твърдиш, именно заради Томас Франк, защото той е изключително грамотен треньор и тактически подготвен и изобщо вади най-доброто от всеки един от играчите, които има. Сега стана ясно, че него го няма. Сега вече начало е Кейт Андрюс, който всъщност това са му първите мачове въобще като старши треньор или менеджер на отбора. Но а, продължават така да се открояват играчи, които са известни най-вече със своята бързина, със своята скорост. И към тази скорост може да добавим и доста младия състав, който реално погледнато, ако махнеш Джордан Хендерсън и може би Итан Пинък, то те нямат някой, който да е чак толкова възрастен. Общо взето, българщето, за което стана дума, Игор Тяго, той е на 24 години. Кевин Шаде, 23. Данго Отара, за който ти говореше, 23. Рис Нелсън, който взеха от Арсенал, 25. И Виталий Янел, чист немец, между другото. Той е на 27 години. Малото турче, този Конак, или там както му е ударението, той е на 19 години. Дамсгард на 25, като Дамсгард имаш чувство, че играе от поне 10 години във Висшата лига, пък той е приятел на 25 години. Нали? Достатъчно млади в същия
в същото време натрупали достатъчно опит в Висшата лига играчи имат и това, че всъщност се загубиха м- човека, който успя достатъчно добре да ги сплути като колектив и да взема доста скалпове по пътя си, защото Брентфорд отупаха кой ли не. Буквално всеки един беше ошамарен от Брентфорд в някакъв период от време. Сега естествено не е като да са а, всеки път да взимат така по три точки от големите отбори, но доста често се случваше. Тъй, че и Фабио Карвалю също е там. Този, който беше в Фулъм, отиде, купиха го от Ливърпул и сега в крайна сметка е в играч на Брентфорд, 23 години. Пак за него се говори вече от 5. Нали? Това ми беше идеята, че от доста време всъщност едни играчи млади с вече доста мачове зад гърба си в Висшата лига. Така е, Брентфорд направил много, самия отбор е с много добра селекция. Точно това забравих да спомена за Кевин Шаде. Той ми е Аз съм го забелязал, между другото, преди няколко години много симпатични ми бяха Фрайбург в Бундеслигата. Те тогава бяха, нали, с Шаде, с Рицо Доан, бяха много симпатичен състав. Марк Флекен също им беше на вратата, който пък беше и нали, на Брентфорд. Мгм. И Кевин Шаде, особено края на миналата година, много добре се откури в Брентфорд. Другото, което е наистина много, много скалпове обраха Брентфорд. Ман Юнайтед им станаха големи абонати, така бих се изразил. Еми, А, то не е тайна. Предния кръг точно. ам, Сега ще направим един много. Сега колко ще е плавен, ще видим, но ще направим един плавен преход към събитието, което всъщност ни така събра миналата седмица, което събитие всъщност беше от празнуването на 6-я рожден ден на фен клуба. И първия матч от програмата на кръга на Висшата лига беше точно 2:30 Ман Юн срещу Брентфорд. И Брентфорд свършиха много добре работата, златни момчета. Ушамариха тихите кумши и от тогава започна нашата, как да го кажем, радостна програма, която стартира точно тогава. Общо взето ни направиха така загрявка за предстоящия двубой, този срещу Бърли на нашите момчета, които доста добре така играха срещу Бърли или по-точно доста резултатно, особено второто по време. Но я сега, Сонко, разкажи ми твоите впечатления от празнуването на 6-я рожден ден в Винара Славовица. Какво видя, какво изпита, разкажи, защото ти си един от по-младите участници на това събитие. да, но винаги любимото ми това чувство, което сещаме, когато дойда, независимо какво е събитието, просто самото начало, когато влезна в клуба, къщата за гост, независимо мястото, където сме се събрали, и когато видиш всички тези хора, облечени в твоя, нали, екипа на любимия ти отбор, сложат на някакво горнище, видиш украската, няколко знамена, в случая като това, което падна, а, закачени навсякъде и се чувстваш толкова място и толкова ти се стопля душата. Това е едно чувство за мен. Това е първо най-доброто. Освен това, нашето семейство, така бих го нарекал, нашето небесно синьо гнезденце си има много хубави птички вътре и много, много сме задружени. Всички, като се съберем и като си говорим, е много готино това как обменяме нашия опит, как си говорим за най-различни неща, дори извън футбола, извън Ман Сити. Като цяло това да си част от фен клуб е много хубаво нещо, а да си член в фен клуба на Ман Сити е 10 пъти по-хубаво от всички. Сигурен съм, просто ние сме може би най-задружния фен клуб. Така Да, е. самото събитие в Каловица беше жестоко. Първо, имам, нали, възможността да го оценя по десетобалната
скала бих му дал 11. Скромно, скромно 11. Но Скромно. аз ще се фана за това с метафората ти с гнезденцето и с птичките. Сега, не е тайна, че има доста куковици от тези птици, но пак, въпреки, въпреки това, сме си задружни и не веднъж сме показали какво всъщност е това да бъдеш сплотен фен клуб или фен клуб, как да го кажа, хора, членуваш в този фен клуб, които са достатъчно задружни и обединени от една идея, от една мисия, ако щеш, от една мисъл. Ако щеш, ето City Fan Cup е може би най-яркият пример за това как може да обедини хора от различни възрасти, различни мирогледи, ако щеш, за доста от нещата останали, включващи живота. Когато трябва да се направи нещо добро, то нещо добро, добро дело да се извърши, мисля, че абсолютно всякакви различия, разногласия отпадат и го правим заедно. Така че тези, които успяха да се присъединят до 30 септември, когато беше последния срок за записване към фенкова на Man City, мога единствено и само да ги поздравя за много правилния избор, който са направили. А за тези, които не успяха поради една или друга причина, ще им кажа съжалявам, но поне, както се казва, има втори влак, който идва на 1 януари. Целият януари месец ще бъде образно казано отворен прозореца за нови попълнения, така че януари месец тези, които по някаква причина са пропуснали сега, могат да се коригират януари месец. Но аз за това исках ти да разкажеш малко, защото наистина си от тази новата генерация. Сега най-новата генерация, която присъстваше там, беше на 4 години. Малко трудно сега да го хвана, нали, той да разкаже по-подробно, но достатъчно така. ах, как да кажа? Достатъчно добре разказа какво всъщност е било усещане и така нататък. Понеже нямаме чак толкова много време, защото тук едни други неща си говорихме преди да започне записа. Дай да дадем поне по една точна прогноза за матча в неделя, защото Брентфорд, колкото и м- ощетени от към нападатели, защото стана ясно двамата, че вече са напуснали Брентфорд, двамата им най-изявени, естествено. Но имат ли достатъчно сила или достатъчно попадения, които да вкарат в вратата на Донарума? И евентуално какъв ще бъде точният резултат според тебе, Сонко? Така, ще ти кажа точно моите очаквания за матча. Това, което видях аз в играчите на Ман Сити, което се случи в края на матча, срещу Монако, беше, че видяхме ярост от тях и видяхме нещо, ценно не са си довършили работата. Видяхме така ядосан Ерлин Холанд, въпреки двете попадения, как прие наградата за играч на матча в Шампионската лига. Да, очаквам, че Брентфорд може да вкарат, но недостатъчно, а Сити ще поправят грешките си, които им костваха победата в княжеството. Което, по моите виждания, е един за Брентфорд и поне три за Ман Сити. Аз гледам доста оптимистично на идния матч. Виждам го така. М, Добре, добре. Тригова. Аз дори си мисля, че може да се запази вратата суха Джиджи, Людорума, но може да допуснем го, честно да ти кажа. Малко сякаш още не се сработилат достатъчно четворката отзад сега. Той така или не, че как да се сработи, като винаги има поне един липсващ от така наречените, или поне по презумпция, които трябва да стартират и Ait Нури, и сега Косанчето липсват. Липсват и всеки матч са някой различен до Рубен Диаш. Тъй, че
Ще видим сега така или иначе и Ait Нури, и Хусанов няма да вземат участие в този матч поради контузии, ясно е. Но няма да е лошо да почна с тези сухи мрежи, защото сега колкото и така да е във форма Ерлин Холанд да си вкарва голове, виждаме, че сме уязвими. Дори и с два гола ни връщат. Нали, вкарват ни повече. Видяхме го и с Брайтън. Дори там загубихме. Няма какво да се връщаме чак толкова назад. Видяхме, че и Арсенал ни зарадиха в 90 и 100-та минута. Не е достатъчно безопасно, хайде така да го кажа, дори да вкараме и два гола. Така че ако е на нула, дори е 0-1, въпреки че мисля, че няма с един гол да се разминат Брентфорд, така си мисля и така се надявам. Да, знаем, че там, там на вратата имам предвид е бившият резервен страж на Ливърпул, м, който е доста добър, Келхер, но не знам. Аз ще кажа 0-2 Сонко. Ей така. Ще кажа 0-2, дори ще кажа, че нито един от тези два гола няма да вкара Холандиньо. Ще ги вкара, Филчо ще вкара, защото разбрах, че е ударил греда. И то доста сериозна греда е нацепил. И дори и Тигани, и той е ударил една греда, така разбрах. Нали? Така е, така е. Така че ще кажа, че те двамата хубавци ще отбележат по един гол и така 0-2. Значи относно Фодан, между другото, в последните си два мача срещу Брентфорд, Фодан има 5 гола, така че може и да стане. Ето. Фодан има... Да. Любимата жертва на Фолдън си е Брентфорд. Така е. Супер. Благодаря ти, Сонко, за твоето участие. Следващия път повече, с по-малко приказки преди това и ще има повече време за запис. Да. И аз благодаря за поканата. Моля, моля. Чао и бъдете здрави!